2:30. Температурата е над 35 градуса. Хората вече се спасяват с подръчни средства. Опашката е леко намаляла, но съвсем леко. Слънцето жули. Търпението се изчерпва. За гласуване ли сте? Не. Все още има много народ. Опитваме се да спасим положението някак. Общо взето е контролирано малко тук. Добре, влизаме вътре. Избраната от вас партия, отметка с хифче, с кръсто може, без да се издат падачки. Върху номера. Сега ще покажа без да се издат. Така. Я да видим кой е най-близо до вратата. Часа е 2:30. От колко часа чакате? От 11:30. От 11:30. 3 часа. Нямам повече въпроси.